Ама сега върховата 2016 година, където Мирела е първо европейска вице-шампионка и след това олимпийска вице-шампионка. Връчвайки сега малката златна България на Мирела, искам да й пожелая от тук нататък не само да бъде златната Мирела, неизменно на всички големи първенства, но да стигне и Стефка Костадинова. Заповядай, Мирела! Така, искам да помоля и нейната майка, госпожа Демирева, също да дойде да позира с Мирела. Разбира се, тя има много голяма заслуга, тъй като самата тя е лекоатлетка, известно име, спринтьорка. Ваучера от нашия традиционен спонсор, елитната компания Пампорово АД. Аз съм много се гордея, че ви го връщам. Ще се надявам за още по-големи успехи си връщам това. И като Здравейте! Първо благодаря на всички за признанието, благодаря за наградите. Сте много мили, отново имам много внимание. Имам още седмица и половина от почивката си. Мисля да използвам плодотворно. Знавам, че съм изморена от цялото това внимание. Не съм свикнала. Давам всичко от себе си. Надявам се да е достатъчно. Свикнала съм да се изразявам точно и ясно. Не съм много словоохотлива. Надявам се, че е достатъчно. Ще започна в България първата седмица от подготовката си. Това ще е по-скоро въвеждащо. Иначе започвам от 10 октомври. Тогава се прибирам в Холандия. Тази година предполагам ще бъде много по-лесно, тъй като започвам от друго ниво. Вече почваме да гоним скокове 2 метра, над 2 метра. Би било много по-лесно, тъй като технически вече съм на различно ниво, мисълта ми е на друго ниво, имам много по-голямо самочувствие, така че предполагам, че ще се получат изключително лесно нещата. Или поне подготвила съм се за това. На първо време смятам, че е необходима стратегия за развитие на спорта, включително от дългосрочна перспектива, но трябва да се направи нещо и моментално. Голям проблем е в София, че няма зала. Сега е дадено обещание, че зала фестивално ще бъде отворена. В действителност, особено за висок скок, най-елементарното, което е, ти трябва скочище, трябва ти пространство за това скочище. А в зала фестивално това се случваше. Аз изпълням, ние скачахме в зала фестивална. Беше напълно като условие, беше напълно нормално. Беше възможно да се тренира в момента, да се скача висок скок в София, почти невъзможно по време на зимния сезон. Опиши Холандия, Условията не са луксозни. Има стадион, има скочища за висок скок, има няколко скочища за висок скок. Има едно хале, което клуба притежава. То е малко хале, около 60 метра е пистата. Има едно скочище за дълъг скок, има едно скочище за овчарски, скочище за висок скок. Има зала за силова подготовка и това е нещо изключително елементарно, нищо луксозно. Чувствам се много по-добре. За щастие точно това беше периода, в който може да си почина, тъй като коляното ми имаше нужда от почивка. Беше дълъг сезон, много напрежение, най-вече психическо, предполагам, че и това е повлияло. Ски не карам, въпреки че посещавам българските курорти за ски. Моя приятел кара, така че предполагам, той ще бъде много щастлив. Мисля, че ще скарам един прекрасен уикенд. Ските не си ги позволявам, тъй като са опасни, те са травматични, аз трябва много да се пазя. Не си позволявам много спортове. Искам да пробвам много спортове, но може би се страхувам на този етап. Разбира се, когато прекратя с кариерата си, има достатъчно време да пробвам всичко. Иначе водя един абсолютно нормален начин на живот. Простичък. Да, виждам се с приятели, прекарвам време с тях, чета, карам колело. Изключително много внимавам с хранителния си режим, гледам да ям качествена храна.
количествата не са големи. Разбира се, достатъчни са за това да бъда здрава, да имам сила, да мога да се възстановя след тренировка. Почти изцяло съм изключила захарта и вредните храни, но когато нещо ми се прииска да си хапна, си го позволявам. Тъй като все пак това е моят висок скок, това е моят режим. В крайна сметка аз трябва да го обичам, а не да съм отвратена от него.